Част от едно българско училище в центъра на Добрич е в риск да бъде заграбено. Към момента тази сграда към основно училище Христо Смирненски служи за провеждането на занятия по занималния. Главното мюфтийство обаче твърди, че има акт за собственост и претендира за имота. Патриотите от Национален фронт за спасение на България напълно се противопоставят на тези неоснователни намерения. Акт за собственост, по данните, които разполагам аз, няма в съда. Обратно има акт за собственост общината, че е публична общинска собственост, че е построена с лимитни средства на времето. Претендират, че е имало турско гробище в Арменската църква, а тая сграда, т.е. на мястото на тази сграда е имало турско училище и то по време на румънската окупация. Това е абсолютно кощунство да посягаш на едно българско училище, което учат дечица от първи и втори клас. Виждате, мястото е доста апетитно. Този двор, за който те имат претенции за тази сграда. До решението на окръжният съд за собствеността на училището остават броени дни. Окръжният съд трябва да вземе правилното решение, защото, пак казвам, те нямат никакви доказателства, документи. А между впрочем, тук е много важно да споменем колко е опасен този законопроект, който беше внесен в Народното събрание. Нека да си припомним, че той беше разписан от лицето Павел Шопов, което беше заместник-председател на Народното събрание в 41-то Народно събрание от Атака. С въведените промени в Закона за вероизповеданията, главното мюфтийство предявява над 150 иска за право на собственост върху храмове, манастири и молитвени домове. Това според родолюбците от Национален фронт за спасение на България е недопустимо.